клиенти, представям ви мотокар Toyota, товароподемност 1 тон, в автентичен вид, не е бойлисван, само сирялката е сменена, всичко по мотокара работи безупречно, гуми в много добро състояние, двигател. Електроника, бензин, без пушеци отзад. Хидравлика, работи всичко без течове, наклона. Само за 5000 лева с включено ДДС. Транспортът е безплатен за цялата страна.